Цената на пътуването с включен билет за мача е 10 лева за членове на национален фенку Бероя. 13 лева за всички останали привърженици. Желаящите да закупят само билет за вход на стадиона могат да го направят на цена от 8 лева. Автобусите тръгват от 13 часа и 30 минути в деня на мача от кръговото на стадион Бероя. Записването за екскурзията и продажбата на билети ще се извършва до четвъртък включително в новооткрития офис магазин на национален фенку Бероя, намиращ се на улица Захари Княжески 81А.